и на Марта обещава топли вечери в полята и усмивки за децата. Минзухарато кукиче от земята се подава, пастрокрили бойни птички, много поздрави за всички. На дядо жълти Минзухар, да си има за другар. На баба Стръчел ти глика, че те са си лика и прилика. На мама тези три кукичета, че тя си има две момичета. Така на всеки до накратко, накрая идва ред на татко. Понеже той си няма син, ще мой син, шинчецът син. Браво! Още не стихнала лютата зима. Среща дечица... Може да забравя. Няма нищо. Лили, айде ти. Баба, мата, откъде ли? Пак намери 100 кадели. Как можа от тези кадели да направи куп модели? Казва, че има тя вняна внучка, пъргава за смях. Бърза, деди дъжд пред те завързва, никой не подбира. Бърза тя на баба да помогне, та на време пак да смогне. Браво, браво. Мартенички, дето върже, той се радва всичко бързо. Нищо, че е тъй красива, дека вече си учи. Кунчи, бели, червен, плети ми фен, смездави, смели, падат на зон. Мартинчики на лища, стари деца, щях на първи мачек, тичат, смитат и деца. Браво! Баба, мата ни обича, в полета пристига тя. С матенички ни обкичва, като скитки от цветя. Пъсте бели и червени, тя на всички ще даи. Да сме здави и засмени, да сме умни и добри. Щом кукичето показа бяла шапка над снега, време дойде, Марта каза. Мартенички в турби събра. Цяла зима гръб пребила, баба Марта ме изтори. Але не е бяло свила, Мартенички претвори. Тя хориса баба мила, вред по цялата земя. Нека носят здраве, сила, берекет и доброта. И потегли в зори, рано от Балкана, баба шарени турби, баба весела за смяна. Вред дарява, дето мине Мартенички на гората, на пробудени мушички, на бравците, на полята. Пижо пенда от турбата се провикват закачливо. Бабо, чакат ни децата, закъсняхме, стъпвай жив. Баба Марта се усмихна и крачката си ускори, забърза към децата, радост да им подари. Браво! На зелената морава баба Марта днес раздава мартенички, мартенички, за големи манички. Мартенички, мартенички, за големи манички. Щом дочуха новината, миг дойдоха от гората. Кунчо, Бълчо и Лисана, Заю, Баю и Мецана. Кунчо, Бълчо и Лисана, Заю, Баю и Мецана. И на всички подариха матенички. Пак запяха хор чудесен, пролетната нова песен. Пак запяха хор чудесен, пролетната нова песен. Айде другата. Имаше там. Има и да си. Те са ни приготвили почерпка. Да,